Здравейте хора, аз съм Асасин и днес ще ви покажа как да си сложите ZAN минимап и Race минимап. И двете са едно и също. По един и същи начин става. Нали, говорим за Майнкрафт, естествено. Така, първо си влезете в браузъра. Пишете, да кажем, Ray минимап 1.7.2. Пресъч 1.7.2, защото става без Forge. Този вариант е най-лесният. Според мен за 1.7.2 става без Forge. Ето картинки тук. Ето в този сайт. Пишете, нали, Ray минимап е първото. Това не го гледайте. Момент само. За да покажа. Това не го гледайте. Може и без него. Така, имате на каква версия искате, но най-добре на 1.7.2, защото става най-лесно. Чакате. Цъкате download и ето, че ви се тегли. Изтегли се вече, може да го отворите. Така, отваряте го. Запазвате си го, нали? Това вече може да го махнете. Така, следващото нещо, къде трябва, отивате в старт или в моят случай Windows 8. Така отивате на търсачката и пишете %up, дата %. Ето така. Така, влизате .minecraft versions и ето 1.7.2. Така, цъкате 10, фокусирате, нали, с левия бутон, цъкате 10, давате копи, после натискате 10 бутон, давате paste и ето е папката. Цъкате rename, оп, това беше delete, извинете. Така, давате копи, paste, ето ви е папката, сега rename. И я преименувате на каквото име искате. Но трябва да го запомните, да кажем минимап. Enter. И ето го. Тъкате напри. Тези неща, тези работи са само при мен. Значи като си го преименувате, и то ви идва така. Нали, това ви излиза. Трябва да имате Notepad, за да направите това. Правите така, пак rename и пак минимап. Същото име, което ви е папката. Тъкате два пъти на това. Така, тук си го правите пак същото име. Също е минимап. Пак сейв. Тъкате десен бутон на първото jar файла. Тези бутон Open with WinRAR. Така, след това изстрелвате MetaInf. Да, изстрелвате го. Така, след това отивате Ray минимап. Копирате тези два файла и пренасяте ето така. Окей. Така, след като са направили това, затваряте всичко. И влизате в Minecraft Launcher, но като влезете в Minecraft Launcher не стартирате играта. Сега ще ви покажа. Давате Edit профил или името ви тук. Предишното ми беше така, сега ме да стане ясно. Давате Use Versions и търсите Release. Първо трябва да пише Release и името на папката, която сте направили. Цъкате на нея, давате Save профил, Play и сега би трябвало да ви стане. Сега ще ви демонстрирам. Сега ще видим дали ще стане. Запомнете, на 1.7.2 става, но на по-големите версии ви трябва Forge. Така, момент само.
Така, сами виждате екрана, да, сега ще го правя. Изключено. Ето, сега виждате. Давате самостоятелна игра, влизате в някакъв свят. И сален терен, така по-бързо. И ето, че горе в дясно вече имате Array Minimap. Да натискате хит и отваря мод за опти. И да, това беше. Надявам се урока да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте се за още уроци на Майнкрафт.